Quiet to drop, crossfire, throwdown. Дебело, мръдни, дебело. Море. Давай, давай. Рутина е това. Thank you.
Ти не гледаш топ солник и си прави играта. Имаш време за всичко. Айде! Айде! Да! От 8-та минута под. Къде сме, Вики? Как си? Ще ги увидим. Да не спам. Няма иначе. Айде! Давай! Айде, айде, Ники, айде, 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 газ, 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 айде! 5-4. Давай, айде, фащай, фащай! Фащай, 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 айде, всяко повторение е важно, айде, Ники, давай, айде! Давай! Айде! Давай, айде! Давай, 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 давай! Айде, Николай, давай! Давай! Давай, айде! Скачи, бе! Скачи, бе! Давай! Идвай за тягата! Идвай за тягата! Хващи тягата, сега повторение! Хващи, хващи! Айде, бързо, бе! Давай! Айде, мога да завърши! Давай! Давай! Газ! Айде! Давай! Айде, бе! Още 2 грама!